Моля да приветствате Кубилай Тархан. Кубилай Тархан е турски състезател по Муай Тай и кикбокс, известен с прякора си снайпера. Забележете, двамата бойци, които ще видим един срещу друг сега, и двамата имат прякор снайпера. Той, Кубилай Тархан, е трикратен световен шампион по Муай Тай и многократен шампион на Турция. В професионалния кикбокс има официален баланс от 7 победи и нито една загуба, като се състезава естествено в супер средна категория основно. Кубилай Тархан е роден в град Ерджиш, област Ван, Турция. Открит е за бойните спортове още на 12 годишна възраст от треньора Синан Аглар, под чието ръководство постига доста бързи успехи, защото още като юношески национал печели 2 световни титли при младежите, забележете, по-високата възрастова група. А на 19 години иска да стане и в световен шампион при мъжете. Той има общо 9 национални титли на Турция по Муай Тай. В момента тренира в клуб Лока Файт Клуб от Турция под ръководството, споменах ви, на Синан Аглар, личният му треньор. Последните му 5 професионални срещи обаче са сравнително отдавна. Преди 6 месеца той загуби с нокаут от Масуд Минаси в реванш за световната титла на Лако Про в Турция. Доста ожесточен беше този сблъсък на 29 ноември 2024 година. От тогава Кубилай Тархан не е като да си е почивал, просто под различни правилници с различни организации се е състезавал и не непременно професионален кикбокс. Сега е време залата да се изправи на крака, според мен. Всички на крака за кулминацията на Брейв 97 в Бургас. Залата се наелектризира наистина, защото е време за Стоян Копривленски. Българският снайпер. Ето го. Ако за Калян Колев казах, че един от най-трудолюбивите и най-скромните български ММА бойци, то Стоян Копривленски със сигурност е най-успешният български кикбоксьор и също един от най-трудолюбивите и най-скромни наши кикбоксьори. Естествено, зърнахте Майк Пасания, легендарният треньор от Нидерландия по кикбокс, който е неделима част от успеха и възхода на Копривленски. Сигурен съм, уважаеми зрители, че сте гледали. Между другото виждаме и брат му, Мартин, с знамето. Сигурен съм, уважаеми зрители, че сте гледали сериите на BTV за Стоян Копривленски с изготвени от колегата Калян Кюркчиев. Ако не сте, задължително го направете в Voyo или в YouTube. Като цяло Копривленски показа цялата си подготовка за този двубой и разгърна много интересни факти от самото си прохождане в кикбокса и най-вече в Майкс Джим, както се казва, тренировъчната зала на Майк Пасания, който сега му дава последни наставления за един от най-отговорните матчове в актива на Копривленски. На 31 години, 180 см, винаги е бил около 70 кг, с прав гард, със сигурен носител, световен шампион на К1. Какво повече може да кажем за успехите на един кикбоксер от това? 12 години активна професионална кариера, 24 победи и 9 загуби, 8 от победите му с нокаут, никога не е бил нокаутиран. Не случайно е с прякор снайпера, между другото, но да видим колко би си го оправдал неговият противник Кубилай Тархан. Добре дошли в нашата супер битка за тази вечер. Първо ще бъде отдадено заслуженото уважение на Кубилай Тархан. Между другото, през март месец, тъй като ви споменах, че той не е стоял неактивен от началото на годината до сега, Тархан взе участие на престижна гала вечер в Китай. Но фокусът и на него наскоро падна върху битката с Копривленски именно.
И то на Брейв. А за Копривленски допълнително както напрежение, така и удоволствие ще носи фактът, че се случва в родния му Бургас. За пореден път пред родна публика и в родния си град въобще със сигурност ще бъде емоционално за Стоян Копривленски, особено ако изпълни стратегическия план и постигне победа, която би била допълнително утвърждаваща неговия звезден статут. Начало на битката, успех на Стоян Копривленски. Както всички в залата в Бургас, така и всички хиляди зрители пред малките екрани. Съм сигурен, че дават всичко от себе си, за да изпратят позитивните емоции на Копривленски в неговия пореден поход към успеха. Каква размяна на мощни кикове. Това си е кикбокс все пак. Ако преди гледахме ММА, там техниката беше съвършено друга. Подготвили сме се, уважаеми зрители, за 3 рунда по 3 минути. При необходимост може да има допълнителен. Дано не се стига чак до там обаче. Българи юнаци естествено звучи от трибуните, а Копривленски не отстъпва от средата на клетката и сега с типичен заход опитва да изтормози опонента си с този кик. Беше пратен на земята сега Копривленски и публиката малко се стъписа. Засрещнат беше, ето сега отново. Тарханов определено показва, че не се шегува. Сега прихваща кръка на Копривленски и мисля, че лявото бедро на българина е зачервено. И отново засрещнат Копривленски. Спира да върви напред, естествено той обаче. Мисля, че от ъгъла му подсказаха да пробва повече с водещата лява ръка. Като че ли за сега са позабравили за страйкинга с ръце двамата. Повече кикове си разменят от началото на битката. И тези на Копривленски никак не са лоши. Без финтове обаче, очевидно, повече финтове искат очевидно от ъгъла на Копривленски сега. От него кратък клинч, който веднага двамата рестартират. Сега тръгна напред Копривленски. 55 секунди му остават от първия рунд. Отново неприятен лоу-кик за него. Ето сега Тархан отново показва широк арсенал от умения. Сериозно ще бъде предизвикателството за Стоян. Това се харесва обаче повече на зрителите, когато прави Стоян. Много добра комбинация и с десен кик. А пък вече сменя гарда си. Поне водещия крак сменя Тархан. И не случайно и Маки Пасания казва на Копривленски непременно да атакува левият крак на противника. Сега прав кик и тук лоу кик на Тархан се получи. Реферът малко пречи на екшена в момента. Точно тук идва последната сирена за първия рунд. Както винаги изпълнен с динамика и експлозивност. Става въпрос все пак за битка на Стоян Копривленски. Сега моменти от първия рунд. Множество лоу-кикове и то, забележете, и двамата нараняваха лявото бедро на съперника. По-малко комбинации с ръце сякаш видяхме. Обаче има твърде много време и това може да се промени, разбира се. Да видим какво ни е подготвил Копривленски по отношение на зрелището, що се отнася до втория рунд. Отново винаги сигурен съм, че и сега е много изчерпателен Майк Пасания. Той също е участник в сериите за Копривленски на BTV. Към подготовка не само за този двубой, а въобще за кариерата на Копривленски може да гледате, уважаеми зрители. Всичко е готово за началото на втори рунд. Доста корав се оказва Тархан до сега. Така че Копривленски ще трябва да реши този ребус. Втори рунд.
Добра атака този път с водещия ляв прав на Копривненски. Съдията прави забележка най-вече на турчина, но имаше думи и към Стоян. Сега българинът е този, който вървеше напред с предните кикове. Ето сега пробва и победата е в неговите ръце в самото начало на втория рунд. След толкова спорва на първа част, вкара малко повече левия прав в употреба Копривненски и си отвори пътя към това летящо коляно, което се оказа на път. И след забавянето, краткото неразбирателство на инструкциите на съдята за конкретният ъгъл, в който да отиде Копривненски, дори там нямаше нужда да се отсъжда даже. Реферът присъди нокаут, победа за Копривненски. И по най-добрия начин за тази публика се развиват матчовете. Огромното си уважение към Тархан, който се справи много добре в първия рунд, просто беше нокаутиран от невероятната прецизност на летящо коляно, много атрактивно, не случайно е снайпера все пак Стоян Копривненски. Така че работата е свършена и сега, естествено, бидейки изключителен професионалист, Стоян ще се насочи направо към следващото изпитание в Япония и отново атака на световната титла на К1. Нека маркираме сега и крайния резултат. Приключена във втория рунд. Вашият победител с нокаут Стоян Копривненски от България с най-добрия завършек на гала вечерта на Брейв 9-7 в Бургас. Не можехме да си желаем по-впечатляващо развитие на всички битки, участие и най-вече кулминацията на поредният шедьовър в професионалната колекция на Стоян Копривненски и поредният успешен тандем с Майк Пасане. Виждате в ляво пък Теодор Карастоянов, за когото ви споменах, че е главният виновник в кавички за организирането за втора поредна година на Брейв в Бургас. Виждам, че колегата Калинян Кюркшиев е вече в клетката с микрофона. Той ще направи интервю с Стоян.